Липса в този момент и малко не дадеш повече. Какво е в състояние да те разплати? Не, по принцип го правя. Обикновено на някой филм по-тъжен. Искам много година да бъда успешна. Пълно с много късмет. Много добре. На всички зрители. Пожелавам на абсолютно всеки да изживее поне един път живота си. Това, което живеят аз в къщата, е едно незабравимо изживяване. Гадата Big Brother Live настана мигът на истината. Време да разберем окончателните резултати от вашето гласуване. Тази седмица елиминирания си тръгва с общ живот на неодобрение 61%. Другият номиниран са квартирант. Остава в къщата, след като срещу него гласуваха 39% от зрителите на Нова телевизия. Очевидно е, че зрителите систематично подкрепяха едно от момичетата. Вота започна при резултат 48 на 52% и приключи при 61 на 39%. Такава е равносметката от вота тази седмица. Време е се квартирантите да научат кой от тях ще ги напусне след малко. Преди да се свържем на живо с къщата на Big Brother, ще помоля за резултатите да са и те при мен. Благодаря. И така, свързваме се на живо с къщата на Big Brother. Скъпи за квартиранти, говори Ники Гънчев, чувате ли ме? Чувате ли ме? Виждате ли ме? Сега, дами и господа, са квартиранти, виждате ли ме? Чувате ли ме? За много години. Сигурен съм, че през 2005 ще бъде много щастлив един от вас. И той ще спечели 200 000 лева. Само не знам кой. Тази вечер обаче трябва да се разделите с още един от вас. Зрителите са готови със своето решение. Зейнеп, Зара. Къщата на Big Brother след 2 минути трябва да напусне. Зейнеп, това си ти. Говори Ива, за един имаш 2 минути да напуснеш къщата на Ива. Чупи, чупи, Якубо! Навънка! Аз към! Чешта, чешта! Още върху мен! Мъжката, 10 минути! Чакай! Само не ръкомахай с това, очаквай да те видя с розов еднорог. Къде е? Някъде утре ли са? Видо, ти остана сравнително кратко време в къщата. Смя ли да се привържиш към хората? Ужасно много! А защо е тази братва? Да не е послание? Чешо и трябва да му я върнем. Кажи на пипичето да ти тръгваш. Радваш ли се за Зара? Ужасно много! Ужасно много се радва! Ники, те си казаха нещо тайно, което аз не успях да доловя, но ти можеш да ги попиташ след малко. А аз искам да разбера какво се случва в къщата на Big Brother в момента и да надникна в очите на Зара, която мога да се хвана на башче плаче. Добре, то как смешно така ти хора, не?